публикува снимки, където Волен Сидеров е на плажа. Аз мога да ви дам такива снимки с хубава резолюция от плажове, където Волен Сидеров е на плажа, например в България цяло лято. Направени са и 2 или 3 филма по този въпрос, като какво прави Волен Сидеров в свободното си време и как. Така че нека се концентрираме върху това посещение, което е официално. Ще си позволя да ви помоля да се концентрираме върху друго. Казвате ни, че тази снимка е... в Република Куба, в столицата Хавана, организирано чрез посланничката на Куба. Сега няма да стане, госпожица Гаджева, няма да стане така разговор. Кажете, тези снимки манипулирани ли са? Като член на групата за приятелство... Бил ли е на плаж Волен Сидеров в Куба? Така, там се срещнахме с госпожа Йоланда Ферер, която е част от управлението на държавата Куба. Тя на плажа дойде ли или срещата е... Какъв плаж? На плажа, който виждаме снимката, или срещата беше в парламента? Вие виждате някаква снимка, на която Волен Сидеров е на плаж. Това е прекрасно. Волен Сидеров може да си позволи да ходи на плаж, за разлика от Тюлена Борисов, който не може да си го позволи, или от Искра Фидосова, която също не може да си го позволи, просто защото изглежда доста добре за възрастта си. И спокойно може да ходи на плаж. Харесвате го? Добре изглежда, в добра форма. Това е ясно. Кажете ми, бил ли е на плаж Волен Сидеров? И ще продължават да го харесват, въпреки вашите опити да сипете помия върху партия Атака. Защото аз съм убедена, че вие нямаше да ми се обадите по телефона да ме питате какво прави партия Атака в Куба и каква е държавата Куба и как се бори срещу колониализма. Ние не знаехме, че сте в Куба. Разбрахме, благодарение на тази снимка, че дори сте... Може ли да намалите малко скоростта, за да има диалог? Може ли да намалите малко скоростта, за да има диалог? За някаква измислена снимка. Но вие сте се обидили много от тази снимка. Защо ви е засегнала толкова... Защо ви е засегнала толкова тази снимка? И слушайте ни, той има право да е на плаж. Мен не ме засяга снимка. Вие ме засягате с отношението. Извинявайте. Намалете темпото, за да има разговор, моля ви. Когато една парламентарно представена сила като Атака отида да се срещне с хора, част от управлението на една друга държава, успокойте се, за да разберем наистина подробности. Да преживеят 55 годишна блокада и да са номер 1 в... Вие сте се разстроили изключително много. Разбирате, че за това посещение разбираме от агенция ПИК и от тази снимка. От прес-центъра на Атака не сте изпратили прес-съобщение. Няма това надвикване. Успокойте се, моля ви. Успокойте се. Не ви чуваме добре. Много сте гневна. Защото не сте журналисти, а защото сте поръчкови. Изпълнявате една поръчка. Изпълнявате поръчка на американското Вие сте се обидили, че показваме една снимка. Толкова ли много ви разстрои тази снимка? Еврейска ли беше? Каква? Това е просто един плаж. Госпожица Гаджева, какви доказателства имате, че ние сме поръчкови? Може ли да ни кажете какви са доказателствата, че ние сме поръчкови? Това го казва... Питате ли ме за посещенията на Сидеров, които аз не мога да ви задам въпрос. Аз се опитвам... Или това са лоши държави за вас? Аз се опитвам да ви задам... Госпожице Гаджева, вие сте български народен представител. Моля ви, дръжте се като народен представител. Не ви разбирам. Не сте Аз не ви разбирам изобщо. Може ли да задам въпрос? Искате ли да опитаме така? Понеже винаги има въпрос и отговор. Как можете да се покажете по телевизията? Искате ли да зададем въпрос и вие да отговорите? Аз смятам, че вие ако не довършите мисълта си... На път сме, между другото, да се срещнем в съда. С това с поръчковите журналисти мисля, че вече надмина всякакви граници. Да покажем още веднъж снимката, която толкова много разстрои. Да опитаме да я наберем отново. Аз мисля, че има начин да се разговаря с човек. Смятам, че има начин, че не би могло да е толкова невъзможно. Когато има въпрос и отговор. Мисля, че има начин да се води разговор. Принцип, хайде да опитаме пак да направим този разговор. Ако може да наберем, просто искахме да разберем каква е била целта на посещението. На плаж ходили ли се? Това в неофициалната част ли е? Срамно ли е да се ходи на плаж, че се реагира по такъв остър начин при всеки опит за намиране на информация? Срещите какви са били? Разбира се, че след като е официална визита и имало някакви резултати, сигурно плодотворни. Така че ние сме в готовност да разберем всички детайли. И защо не са присъствали на гласуването на... Става ли връзката или... Бюджета, не, нагласва по още телефона. Съжалявам, че разстроихме толкова.
госпожа Гаджева в опит да разберем информация за официалната визита на част от парламентарната група. Аз съжалявам, че се говорят клевети и лъжи в национален ефир и цитирам госпожица Гаджева. Изчакайте приемане на обаждането. Да изчакаме ли малко? Не, явно някой друг също